И какво става, пичове? Аз съм Кирпал и днес ще снимем на Clash Royale. Ето както виждате се включил. Днес ще правя един чалендж обаче няма да играя на 6 арена, а ще играем на такова, да не ми вземе копите. Ще играем с третия, втория и първия. Айде да играем с третия. Почваме. Добре. Сега започваме. Тенкс. Започваме с една барберенфица. И седми. Беше добро начало. Батерията пада. Един път от хората, ако този чалендж не става централен мортал. Той се зарежда и стреля. О, да! Добре, това няма... Казвах, че няма да загуба. Тотално да нямаше да е тотално загуба. Мортъра ги уби. Добре, това беше добра работа. Мортъра даже път ще го посуне. Това мен тотално много ми хареса горе. Ето, централен мортърът. Видяхте как се центрира. Сега зарежда ОО. И той пуска по-правен и това вече не ме управлява. Пуска годни хъпца. Хайде, стреляй. Бам. Ето, готовихме, пускахме си там... Запис всеки може да го скажи, защото ние аз съм сигурен. Това са. На повечето да. Колко трябва да. Добре, колко трябва да. Нищо не съм казал за колко трябва да. Ще време. Но за повече време няма много време. Така че трябва да действаме много бързо хора. Движещи си обаче и завършим ли неравно, трябва пак да играем с този дек. Не, може да играем с този дек. А видим дали сега един файбол ще го... няма да го убие. Около. Завиди се бързо. Така. Може като си. Бързо! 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 Ими хора! Добра стана битката. Направо чудесно. Съм гътница да му бъдем. Няма се чекаме още. И така, хора, започваме с този чалендж. Който епиките няма да се намяща. Така... Да, може да се види това. Друго.
О, да. Чакайте сега малко да видите какво ще ми направя. И започваме чаленджа. Елексирите си. Thanks. Oh no. Oh no. Ще колко не са на хора. Не. И сега будахме. Това направим. Я тихо. Така пуснахме от 10-та арена тези горнинчета. Но те няма да се изпадат. Казвам ти го в началото, че няма да се изпадат. Какво правили, да? Браво на ти! Трябва поза! Трябва поза да се карам! Не може! Или не може да се съединим? О! Чакайте. Добре, ето че пуснахме победителите на те бързо ги скочват. Holy fucking shit. И ще го направя някакъв дек. Тези 10 арена са готови. Арена Стар. Защо ме вижте? О-о. Ами хора, чаленджа не е точно идиотика. Да, както си знаех, той ще ни би, защото този дек не беше много скъп. Ето виждате, че дека изобщо не беше силен. Ох, да, оставям това често, няма какво така. И знаете ли какво са може да се миним? Ох, просто минаваме на другия чалендж, да се знае, че този би го бил едно. Ще биеме това, да го кажа. Ще биеме. Благодаря, ама няма какво да ми пише. О, дали ще кивне батерията.
Торнадо. Айде бе, тъпко крадър, мини там. Тези хора се спират много трудно, защото на мен ми се зарежда бавно. И точно ми бие. Мама ти деба, тъпата скелетна. Който кори там мулти, знаете. Оп! Опа! Гърнука! Но и хер. Ти взема без какво хреда. Ще го запна. Запна го, но обаче не може да много. Не! Запна. Балонно. Ego тунеризатора. Номер 1. Yes, yes, it is. Хора, този клип се извинявам, ще го качвам толкова рано. Имам 3% на телефона. Не знам дали ще качвам скоро клипове и да почнем по-рано. Знаеш какво? Добре. Само искам да кажа нещо. И това е, че скоро ще има спаринг. Утре, точно. Аз викам, че е късно, па това е утре. Утре от 3 часа до 3:40 има спаринг на Clash Royale. И какво друго да кажа, освен благодаря, че гледах моят клип и благодаря за всичките, които са ми давали лайкове нагоре. Искам да продължавате така и ще снимам други клипове на Clash Royale, но не само на Clash Royale и на други игри. Така че ви пожелавам приятна вечер. До скоро, хора!